Добър ден на всички. Най-напред искам да ви благодаря за това, което сте направили. За нас е изключително важно екипите на спешна помощ да работят в едни условия на сигурност и комфорт. Защото в едни такива условия те могат да оказват качествена спешна медицинска помощ и да помагат на своите пациенти. Ние имаме готовността и сме разработили системата през европейското финансиране да започнем подмяна на целия автопарк на спешна медицинска помощ, защото за нас от първостепенно значение е осигуряването на бърз достъп на пациентите до системата на спешна помощ и разбира се през оборудването, през транспорта да създадем такива условия, които да направят работа на спешна помощ не по-малко натоварена, но поне работа в едни по-добри условия.